Здравейте, приятели! В първата половина на днешното предаване ще видите втората част от обзорния филм, който нашият екип направи за 8-то издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Музикалният форум се проведе от 6 до 10 юни и по време на трите дни с концертна програма в нея взеха участие 200 фолклорни групи от България и Румъния. За първи път на форума имаше и съпътстващо събитие споделени традиции път през времето. Организатори на Балканския шампионат, знаете, че по традиция са община Хисария, народно читалище Иван Вазов 1904 Хисария, както и Еврофолк Академи. Музикалният форум се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Днес в предаването ще видите кои колективи бяха номинирани за голямата награда на шампионата. Ще видите кадри и от официалната церемония по закриването му. Така че бъдете с нас и се насладете на всичко интересно, което се случи в града на живата вода. Журиращата комисия на Балканския шампионат по фолклор работи по регламента на оценителната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали. И тази година участниците се състезаваха в 9 категории и 2 възрастови групи. На изпълнителите бяха отсъждани златни, сребърни и бронзови медали, както и номинации за голямата награда Златен Орфей. Историята на Куклици днес казва, че Куклици са вече на 20 години и ще празнуваме юбилей 20 годишен. Ръководители са в началото Димитър Донев и аз Виолета Щерева, а днес от много години вече насам господин Румен Монев пише музиката за формацията и аз ръководя формацията като вокален педагог. Как се случват нещата във вашата работа? Вие предлагате песента, той осъвременява музиката, така ли? И най-вече има контакт много добър с децата, т.е. те са едни наши много добри последователи. Активни деца с много сериозно отношение към фолклора, с едни прекрасни родители, които възпитават в тях ценностите на българския фолклор, за което ние изключителни адмирации отправяме към всички тях. Те ни подкрепят във всяко наше начинание, в това да се пише музика за тях, в това да се измайсторяват костюми за тях, в това да се осъществяват тези наши идвания на конкурси, концерти и фолклорни форуми. Можем ли да кажем, че децата са вашето вдъхновение?
Да. Децата, народната музика, екипната работа. Ние сме едни щастливци. Щастливци в пълния смисъл на думата за това, че можем да творим фолклор и то с най-прекрасните същества – децата. Благодаря ви много за това интервю. Поздравления за голямата награда. Радвате ли се? Да! Който водите състав за участието? Четвърти или пети, много са. Колко гайдара обучавате? Към 50 в момента. От три различни общини. От Земска община, Маданска община и Запоград. Каква е възрастовата разлика между най-малкия гайдар, който обучават, и най-възрастния? Ами най-възрастния, мисля, че е 60 годишен, може и над 60 годишен. А най-малкият е втори клас в момента. Какво показахте днес на сцена? Показваме гайдарска свита от района на Широка лъка, който е характерен с специфичното звукоизвичане и песнопение. Желанието от самото дете е най-важно. Понякога има родителски стремежи, нали, да запишат децата си, когато децата не искат, тогава не се получава нищо. А детето вече като си има желание, тогава вече става, се получава. А вие самия как започнахте да свирите? В седми клас мисля, че беше. При кандидатствах в музикално училище в Широка лъка. Свирих два месеца, учих, има съявих се да приеха. Мисля, че дядо ми е свирил така малко, не е бил добър гайдар, но е свирил все пак. Какво е гайдата за родопчани? Душата. Душата на родопчана е гайдата. Какво си пожелавате за тези деца? Не да станат най-вече добри хора, освен добри гайдари. Това е по-важно. Спечелихте едно от най-високите отличия на шампионата. Как го приемате? С гордо го приемат, значи това е труда на децата. Мисля, че това, което държа в ръцете си и в себе си, при положение, че тези прекрасни деца от нова генерация получиха номинация за гран-при, по-щастлив ръководител от това няма. И ние сме, може би, един от най-новите състави в цяла България. Само тази година честваме 8 години от създаването си. Тези прекрасни деца съм ги взял от детските градини, от първи клас, още от училищата, и се опитвам да ги уча, да ги накарам да се заобичат българския танцов фолклор. Преди това съм бил главен художествен ръководител на държавен ансамбъл Струма, град Кюстендил. Работех само с професионалисти, но удоволствието с децата се оказа, че е 10 пъти по-голямо.
танците, които играхме днес с двете възрастови групи. Едната беше от Тракийска фолклорна област, Тракийско надиграване, а другото е нашата емблема за момента от предстоящия ни юбилеен концерт «Вашко веселие», което е характерно за района Северна България. Децата за 8 години имат над 74 награди, първи, втори, трети места от различни конкурси в цяла България. Съюза на танцовите дейци, танцовите дейци в София, в Микрево, в Оросе, Вие Цървули се кинат. Миналата година спечелиха костюми за награда. И въобще цяла България обикаляме с удоволствие. За първа година идваме в Хисар. Разкошно. Аз бих казал, че такава организация ми достави удоволствие на мене като човек от старото поколение. Много малко са местата, където имах такава хубава организация и такива прекрасни условия за концерт. Благодаря ви много за това интервю. Благодаря ви, много сме щастливи, че спечелихме тази награда. Работихме доста за нея. Името на групата е АЕС. Това са инициалите, първите букви от имената на моите родители – Аура и Сержио. Те са тези, които създадоха тази група преди 45 години. Това е преди доста време, когато моите братя и аз и едно друго поколение деца танцувахме в състава. Това тук е трето поколение. Щастливи сме, защото всичко това е важно и има историческо значение. Следващата година ще празнуваме 45 години дейност. Тук изпълнихме два танца. Първият танц е румънски традиционен фолклорен танц от района на Молдова, северната част на Румъния. А вторият е също от северната част, но от района на Марамуреш. Работим много. Всеки ден имаме репетиции по няколко часа. За една седмица имаме много часове репетиции. Много е изморително за децата, но това е, което им харесва и което искат да правят. Участваме в много фестивали и конкурси и печелим първо място всеки път. Щастливи сме, защото този фестивал беше силен и имаше доста добри танцьори. Това беше едно добро състезание за нас. Така че сме благодарни за наградата. Благодарим много. Хисария е толкова красив град. Нямахме достатъчно време да видим всичко, но се разходихме доста. Наистина, удивително е. Толкова е стар и е толкова приказен. Бих искала да дойда тук на малка ваканция. Обмислям го. Благодаря ви много. Чувствайте се поканени на световния шампионат по фолклор. О, много ми се иска. Много бих искала да участваме и в световния шампионат. Благодаря ви много за поканата. Thank you.
ще кънта, на журнари ще ката, мой бади са мъй. Ще ми нощи я жука, нощи и ни ще кънта, на журнари ще ката, мой бади са мъй. Високото отличие на фолклорна формация Карлък стои първо едно много добро приятелство между нас. Много хубави отношения между нас и тогава стои много труд. Бяхме заплакали гората на Филип Кутев и Гюл Гюл Моми на Кауфман. Аз се придържам винаги към три гласа. За мен това е задължително да пеем три гласа. Както видяхте, репертуарът ни е много тежък на нас. Песните са много трудни. Почти никой не се захваща дори да ги пее. А за в бъдеще имаме проекти също да пеем от Филип Кутев. Ще пеем също така от Евстатий Евстатиев, от Стефан Мутафчиев. Лично аз се хвърлям на тези автори, защото съм работила с Стефан Мутафчиев. Тръгваме си с най-добри чувства и прекрасни впечатления от този хубав фестивал, от този хубав конкурс. И разбира се, много се радваме, че получихме високо отличие. Чувствате минути след като бяхте на сцената? Как се чувства награден човек? Особено тогава, когато е защитил достойно това, което е вършил и което е работил толкова време, специално за този фестивал. Ние сме много щастливи, че участваме в него, ежегодно участваме и да сме живи и здрави, да напред отново ще бъдем тук. С каква програма си представихте тази година? Тази година с патриотична програма. България за тебе те умряха. По Иван Вазов и Дамян Дамянов, на Левски и Батак. Това са мои песни. Ние се явихме също с индивидуални изпълнители, които се представиха прекрасно. Искам специално да поздравя тук Георги Чолаков и Ели Григорова. Благодаря за цялостната организация. Благодаря на президента Калоян Николов, благодаря му от сърце. Мисля, че нашата работа, взаимното участие, ние и вие заедно правим едно хубаво нещо, което се нарича Балкански фестивал. Так бъдим, друзья, за руски народ.
за доблестный флот, за наших отцов и за матерей, что были верны отчизне своей. Че успяхме да се видим и тази година тук в град Хисаря, зеленият град на България. Как сте, как се чувствате в днешния ден? Чувстваме се страхотно заради наградите, които получихме, заради изпълнението, заради емоциите и заради новите преживявания, новите приятелства, които създадохме тук. Средногорски полк е създаден 2013 година, художествен ръководител Мариела Иванова, хореограф Десислава Иванова. Имаме над 80 танцори от 4 до 60 и повече години. Днес се представихме с тракийски танц смесен, който е по моя хореография, с шопски смесен танц, шопски гиздавици и кода, която е хореография на Кирил Дженев. Какви други участия сте имали през изминалата година? Орфео извърче Стара Загора и сега тук на Хисаря предстои ни световен шампионат по фолклор. Радвате ли се на наградата? Благодарим за посрещането, за добрата организация. Чувстваме се отлично, развълнувани след участието и след удостояването с тази голяма награда. Това означава, че нашия труд е оценен от вас за пореден път, за което ви благодарим много. Господин кмете, как се чувствате, държайки този приз? Държайки този приз, се чувствам удовлетворен от труда на всички мои съграждани. Смятам, че сме го получили, защото това го можем, това го искат сърцата ни и играем и наистина представим това, което можем от сърце. Ние на сила, то се вижда, ние сме естествени и от душата си го играем. Изпълняваме винаги танци от добруджанския фолклор. Изпълнихме сборенка, право хоро и данец. Всичките ни танци са автентични мегдански танци на мегдана, които се играят в нашите добруджански села. Съставът
в този му вид е създаден 2005 и 2006 година. Преди това е имал състав в читалището, но по-възрастни, пенсионери. Сега ние възстановихме дейността. В изработването на този кравай се включихме почти всички жени от нашия състав. Той символизира Добруджа с житните косове, с гроздето, символ на плодородието. Благодарим много за поканата и за предоставената ни възможност да посетим историческите забележителности на град Кисар. До нови срещи! След три целодневни концерта с общо времетраене на 30 часа, резултатите от крайното класиране на 8-я Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2019 бяха оповестени по време на официалната церемония за закриване на форума. В самото начало на церемонията кметът на община Хисаря, инженер Пенка Дойкова, отправи поздрав към участниците. Уважаеми участници, най-искрено ви благодаря за таланта, за творчеството, за този празник, който сътворихте за гражданите и гостите на град Хисаря. Скъпи съграждани, благодарение на тези хора ние видяхме, че българският дух е жив, че нашите традиции са съхранени и са в добри ръце. Още повече на тази сцена играха прекрасни млади хора. Най-искрено благодаря на всички участници, на уважаемото жури, на господин Николов за усилията и за прекрасната организация на този прекрасен конкурс. Надявам се до година, че всички участници ще бъдат отново наши гости и ще ни радват с нови изпълнения. Церемонията за награждаване на номинираните състави за голямата награда на 8-я Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода започна с връчването на специалната награда по един от трите основни критерия за оценяване на сценичните изяви. По критерии, сложност и качество на изпълненията беше отличена вокална формация Орфей, град Пловдив, с ръководител маестро академик Виолета Ковачева. Специалната награда на телевизия Еврофолк, основен медиен партньор на шампионата, беше връчена на танцова формация Нова генерация към Сдружение Вдъхновение град Кюстендил с ръководител Евгений Вучков. Специален диплом и плакет от Народно читалище Иван Вазов 1904 получи формация за автентичен фолклор Куклици, град Пловдив, с художествени ръководители Виолета Щерева и Румен Монев. Специалната награда на община Хисаря беше определена за ансамбъл за автентичен фолклор от село Бабок, община Силистра, с ръководител Нено Петров. Диплом и плакет на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ получи гайдарския състав Делю Хайдутин с ръководител Тодор Кайков. След връчването на специалните награди бяха обявени и първите три позиции от крайното класиране на таз годишното 8-о издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Скъпи приятели, уважаема публика, третото място заема вокална формация Карлък 2015, град Асеновград, с ръководител Стика Каранлъкова. Съставът получава бронзовия медал и бронзовия орфей на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Второто място на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода журито определи за група АС към Национален детски дворец, град Букурещ, Румъния. Художествен ръководител Мона Теодореско. Съставът получава сребърния медал и сребърния орфей на Балканския шампионат, както и титлата Балкански вице-шампион по фолклор за 2019 година. Време е да научим и кой е таз годишният победител на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Първото място на шампионата тази година заема танцов състав Средногорски полъх град Ихтиман.
ръководител Мариела Иванова и хореограф Десислава Иванова. Съставът получава златния медал на шампионата, приза Гран при Златен Орфей, титлата Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2019 година. Победителите получават и чек на стойност 1000 евро, осигурени от община Хисаря. Много искам да благодаря на абсолютно всички. Малко съм развълнувана, даже доста. Благодаря на публиката, на организаторите. За пореден път организацията беше на много високо ниво. Благодаря на журито, на танцьорите, на всички. Много съм радостна. Благодаря ви! И аз се развълнувах. Първо искам да благодаря, разбира се, на всички участници. Искам да благодаря на община Хисаря, Народно читалище Иван Вазов. Искам да благодаря на Организационния комитет. Пожелавам живи и здрави да бъдат всички. И най-важното да имаме всички сили и да продължим да пазим традициите на нашите предци. Да пазим мъдростта и да я предаваме на следващите поколения. Такава каквато я знаем и обогатена с нашите познания. И така. Официално закривам 8-то издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Живи и здрави! Осмият Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода вече е факт от културната история на община Хисаря и музикални празници Еврофолк. През 2020 година предстои провеждането на 9-то издание на шампионата, когато организаторите ще посрещнат отново в града на живата вода хиляди традиционни, но и нови участници и приятели. Защото зад нас е паметта на предците ни, пред нас са очите на децата ни. След като се потопихме в атмосферата на 8-то издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода, сега е време да посветим и няколко минути. Те ще са за 4 песни, които имат по-особен статут в нашето предаване. Причината е, че участват в класацията ни Песен на месеца. Гледайте и слушайте внимателно, за да направите после обосновано своя избор. Ми е било, било е драго, воздруга града, мамо, любям да имам. Што ми е било, било е драго, воздруга града, мамо, любям да имам. Лева рай, Ага. Ага.
Софийска дева. Приятели, ако вече сте харесали някоя от тези 4 песни, то гласувайте за нея. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Очакваме вашите гласове. Аз съм Весела Кънчева и ви очаквам пред малкия екран и следващата седмица по същото време. До тогава слънце и много приятни летни емоции! Thank you.